Добър ден, драги зрители! FIFA 25 почваме една кариерка с Хамбург. Вижда се добре. Това ни е отбора. Влизаме в Бундеслигата, сезон 25-26. Ето, успяхме този сезон. Препоръчайте ми някой играч. Завършваме втори. След Кьон и влизаме директно. Защо избрах Хамбург? Защото ми харесва като клуб. И време беше да се върне където е мястото. Първо Бундеслига и нещо различно исках да е. Така че отбора е много контузен. Целият отбор е контузен. Право. Така че ще го мислим. Няма подновяваме договорите на никой играч. 9 селки напуска до моя страни. Том Микел напуска. Селки е той. Стенч 9 селки вкарал 22 гола. Трябва от Гуацел. Така. Той ще остане. Напускат доста играчи. Но ще изградим много по-силен тим за германската Бундеслига. Това да включим звука. По един матч ще ви показвам. Да включим коментаторите. Така, да погледнем академията. Какво има в академията? Нищо добро. Не още Рибрант. Полен Плох. Тибор Бенес. Това е добро вратач ще стане. Включваме Ерик Бранд. Мисля, че има потенциал момчето. И ще стане за отбора. И който ще привлека е Себастиан Андра. Павел Пох. Тимо Стин, Теодор Стин, Рафаел Пуш, също и Джошуа Яя, трима млади играчи. Искаме да вземем от отбора. Да погледнем какво има на започваме с колко милиона. С 73 милиона, добре. Това е доста много покупки да направим. Така, тук си харесахме. Трябва много добре планиране да видим какво има на фри трансфер. Какво има на фри? Трудно с вратарите. С доброто, да.
Мисля, че Иван Иваши ще ни свърши работа. Опитен вратар може да е. Мисля, че ще го вземем за резерва. Даже са виждали в камерата. Как сте? Добрайте. Пуснем ляга звук. Забегаме и триколата ще премахне. Топата 10к. На 15. Добре. Като за резерва. За резерва. За резерва не е лош. Колкото вратаря не. Почти ще не са двамата вратари, които ползваме този сезон. Имаме вече вратар, време защитник. С милиарда. Много мексиканци, много нещо. Вземем Цезар Монтес. Мексиканец, извинявам се. Поздравите пак. Мисля, че той ще не свърши работа. Много голяма клауза. Може ли да го клаузата поне на 30 милиона? Ще му махнем. 34 000 евро. Това са перфектно. Взехме си централен защитник Цезар Монтес. Намали оценката. 85, мисля, че е добре. Мисля, че е много добре. Много е моя цената, добре. Имам нещо по-защита. Пак. Това ще е много добър. Имаше този сезон, ще налагаме Мексико. На 24 години, което е доста добре. Ползата е махана, не харесва с това. Около 30. Максималната е 50 000. Следващо, трето ново попълнение в отбора. Мисля 6, което е добре. Така, един нападател. О, Мемфис Депай. Как Мемфис Депай? Няма да взема Мемфис Депай. И това ще е за първи епизод. Само да вземем Мемфис Депай. Само за един сезон.